чувала, искам само да ви напомня, че имаме една страхотна и красива държава. България се казва тя. Ръцете горе. Килата, бейби. Хей! Тази песен не направих след като чух, че някак си загубили сме българския дух. Добре дошъл България, това е моята страна, и тук обичаме да ходим с дигната глава. Добре дошъл горе, високо в планината, пусни се и на плажа, там е и килата. Тук е до Божа, златните реки, а най-големите звезди са на златни пясъци. В морето от лясъци и от купони красъци, чисто нови S-класи паркират началници. Ние сме само народ, вече няма държава.